Днес имам рожден ден. Ставам на 27. Това е изключително странно за мен, защото 27 ми звучи малко страшна възраст. Възраст, в която повечето на тези години сме очаквали, че вече ще имаме семейство, деца, кариера, къщи, коли, апартаменти и така нататък. Пък аз още не знам на кой свят се намирам. И минавам през всякакви трансформации. Днес си поплаках доста сериозно тази сутрин, защото тръгнах да качвам едно стори в Инстаграм, където да напиша за последната една година някакви неща. И малко се натъжих, защото последните дни снимам една поредица от видеа, мисля, че вече ви споменах, за рестарт преди Коледа. В тази поредица всеки ден, така да се каже, отговарям на някакви въпроси или имам някакви задачи, свързани с с разни осъзнавания. И първата част е равносметка. И съответно в нея всеки ден си правя равносметка на най-различни теми, като мен ме хитна, ако мога така да кажа, доста силно тази равносметка, защото разбрах, че годината ми била много тежка, чисто емоционално. Имах изключително сериозни неща, които се случваха в семейството ми с здравето и на сестра ми, на баща ми и най-вече на майка ми, която ще го кажа, защото искам да дам сила на това нещо, която се пребори с рак тази година. Искам така и да остане и просто се надявам той да не се върне. Но наистина това са неща, които са много сериозни и ме разтърсиха, както и това, че на мен ми откриха автоимунно заболяване, също ми повлия доста трудно в момент, в който Влади не беше покрай мен и нямах връзка с него, защото беше в реалитито. И един вид най-близкият ти човек не е до теб в този тежък момент и наистина беше трудно. Но има и други позитиви, че пък има позитиви, че доста неща осъзнах тази година. Осъзнах, че съм била много изгубена, че съм давала времето си някъде, където не искам с душата си и със сърцето си, а просто се изгубих по пътя. И да, взимам си тези уроци и се надявам другата година да мога да ги приложа, да мога да съм наистина да следвам това, което искам отвътре, от сърце и да съм по-щастлива, защото тази година имала съм, разбира се, щастливи моменти, както всеки човек, но генерално беше по-скоро тежка и трансформираща, отколкото приятна и пълна с някакви приключения и неща, които се случват. Не ви се оплаквам в момента, разказвам ви, защото знам, че ако някой ми отвори Инстаграм профила, може би ще види просто едни пътувания и ще види колко в кавички готин живот живея, но реалността понякога е доста далеч от това. За мен Инстаграм просто не е платформата, в която ми е супер комфортно да говоря за това нещо. YouTube си е моята и съм сигурна, че много хора сега с края на годината ще минават през същото нещо и ще се сравняват с други хора онлайн и ще си казват: леле, хората какво ли не правят, пътуват, веселят се, имат много така сериозен, хубав лайфстайл, лъскав, но никой не знае в дома на всеки един какво се случва, във вътрешния му свят какво се случва. И това са неща, с които трябва да сме наясно, че не всеки допуска и показва, особено пък онлайн. И така, днес се предполага, че трябва да е един от най-хубавите ми дни в годината. Той деня ми не е лош. Аз се чух с страшно много близки, любими хора и съм благодарна за това нещо. Просто е пълен хаос. Сега, примерно, даже не знам къде ми е телефона. Или е паднал до колата в паркинга, или съм го загубила някъде, или е в къщи. Нямам никаква идея, но така ми е целият ден. Отмениха ми едни снимки, после пък ги възстановихме. Аз щях да получа инфаркт, в смисъл, че се притесних. Плаках. Но да, аз по-скоро се разчувствах от това, че съм минала през тези неща и че са били трудни. И ми е мъчно, че някак си се чувствам, сякаш не съм осъзнавала точно какво се случва в всеки един момент и съм се пуснала по течението на нещо, което не ми харесва. Но въпреки това, пак казвам, че тези моменти са страшно ценни, за да може да се насочим към правилната посока.
и за да може да ни осветяват истински важните и стойностни моменти и етапи в живота, които имаме. Така че не всяка година ще ни е хубава, не всеки месец ще ни е хубав. Понякога ще имаме всякакви удари от живота, за които не винаги сме подготвени, но истински важното е ние да се опитаме да се съхраним, да имаме силна психика и най-вече да помним и да знаем, т.е. да си напомняме, че това е нещо временно, през което трябва да минем и нещо, което ни калява. Тук става въпрос за всяка една трудност в нашия живот, която ние имаме. Това видео е за всички, които минават през трудност в момента, или пък ако в момента сте щастливи, но някой ден имате нужда от това видео, си го пуснете пак да го гледате. Аз най-вероятно също бих си го пуснала, когато ми е трудно някой път. Да, живота не винаги е розов, не винаги сме на 100%, не винаги ще имаме идеалните рождени дни, идеалните моменти с близките ни хора, но това е част от нещата, които се случват ежедневно. Аз това, което си обещавам е, колкото и трудности да имам пред себе си, че никога няма да забравя, че това е нещо временно и че нещата винаги може да станат по-добре, че може да станат и по-зле, но че трябва да съм силна, каквото и да се случва и през каквото и да минавам. 26-та ми година ще запомня с това, че бях изгубена, с това, че забравих какво искам за себе си, но и с това, че си го припомних и че успях да събера кураж да пристъпя към нещата, които искрено желая в живота ми. С това, че си поставям граници и с това, че се усъвършенствам. Звучи малко странно, но наистина се старая много и се опитвам всеки ден да съм малко по-добре в някой аспект. Надявам се 27-та ми година да бъде година на абсолютна отговорност и рутина, защото 26-та ми беше много голям хаос. Много лошо се грижех за здравето ми, много лошо се грижех за себе си, като изключим последните 2-3 месеца. Така че бих искала, аз ще направя всичко възможно, всички неща, които са били проблем през тази година, да бъдат много по-добри. Най-вече да съм отговорна към моето здраве и това на семейството ми. Да не се претоварвам излишно, а наистина да давам енергията ми на местата, където имам нужда, а не където ме искат, защото осъзнавам, че доста съм разплявала енергията си по разни събития и уговорки, които не винаги са толкова стойностни, колкото е нещо, което бих свършила за себе си. Така че да, общо взето това е моят план и да видим какво ще ми поднесе живота. Надявам се да е точно това, от което имам нужда и все пак ми се иска да не е нещо лошо, но всичко ни се случва с причина и вярвам, че дори и лошите неща малко по-късно в живота можем да видим кое парченце от пъзела са и защо точно така се е случило. Пък аз избирам не да бъда човекът, който казва може ли все на мен да ми се случва, а човекът, който минава през трудностите и по-скоро учи от тях. И така, аз сега си стигнах, сега ще паркирам в гаража, стискайте палци да не си прегазя телефона, ако е на земята, защото вали и не виждам абсолютно нищо. И ако не е идеалният вариант ще е да си е вкъщи телефонът ми. Добре, обичам ви, не ме виждате вече, тъмно е, обичам ви до следващото видео. Гответе се за предизвикателството през декември, рестарт преди Коледа, започваме на 1 декември.